Така, вижте всичко, което гледате. Аз съм радост. И това е една нова поредичка, на която аз снимам. Това е BitSkills. Ще показвам какво мога да на креатив. Да, това съм направил. Това е една количка, където аз започнем с раз, но разто за предол няма. Така са слабо да се реди. Тук е входчето, така изглежда отвънка. Това е хотел, тук е такова. Вижте какво има тук. Бам. Въма вътре. О, красота. Така, ти го направи за 10 минути всичкото, ти го направих за 1 час. Той не ме питайте за какво го правих. Те го правих 3 дена поред. С помощ на раз 333. Не го трябва със сигурност да го познавате. Че съм почти снимал, само съм снимал. Така. Ето, това е количката отвътре. Сега се допитам до вас, така ли да бъде. Или ето така. Нека да имаш тая. Не, по-хубаво няма се допитам, по-хубаво е те. Така, трябва ще го започнете въглед. Те само ще го започнат въглите. Така, ти ще бъде нещо развиждане. Да го запълним. Окей, там го направим сега тук. Главна работа е туй. Бам. Ето така ще бъде постройката. Аз ще турим по един торч. За да знае, че с рачето трябва да го правим. Така и бам. Не знам по каква причина раз 333 отсъства, може би нещо да го знам. Не знам, някъде или излязъл, или нещо правим, не си гледа скайпа. Окей. Почти турихме всичките торчове. Окей, готови сме. Така, в този епизод ще построя една къщичка. И сега е така. Не, ще правя пътеце, както виждате тук. Окей. Така. Да закрива сега така. И тук да продължава. Тук да го направи така, но не знам. Тук да продължава се едно. Да си получат чето истински хотел. Така. Малко да е пръснато. Окей. Бам. Тук ще го направим с... само ще сложим... Какво сложим? Нищо не саме тези си бъде. Така и тук ще продължава. Бам. Така бам. До тук или може и те. Продължава тук. Ето естествено ще бъде краят. Да се го чука.
са най-обикновени улици, които ги правя сега. Окей. И сега да правим така. Бам, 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 бам. Тук пред хотела задължително да има. Там гледам, че... Чакайте се. Да, но такова си има. Значи трябва да направим, да има някакъв смисъл. Сега ще бъде тук и тук. Следващите ще бъдат да има тук, ще има тук. Тук ще има следващото, тук ще има, тук ще има, тук ще има, тук ще има, тук ще има и тук ще има. Сега слагаме оградки. Тук ще обракаш върх. Така. Сложим точно тя. Окей. Добре стана. Мисля, къде поставя къщата. И ние тук някъде. Само ще направим пътека към нея. И тук вече почва къщата. Така. Тук построим ограда. И ето. И тук построим да сложим точки. Окей. Това почва къщата. Къде да почна, примерно? Добре, хайде, тук ще бъде входа. Хайде. Не, много по-лично да става. Ай ще бъде по-лично дюрец. О, тук ще бъде. Тук ще бъде връците. Така, че само се копим един. Ще направим един връчи. И тук да направим пътеката. Kako treba i onda тук да сложим правило, тук да сложим правило, да сложим точки. Така. И ще спре клипа, докато направи къщата. И хора, вижте как реших да направя къщата. Казах се, че сполучлива идея, ако идвам хранищи. Polish Duret и Polish Grid много яко става. И сега покривът примерно да е... Искам да видя другия блок, как се беше. Undesigned. Да кажа става. Добре, това става готино и добре хора, като това реши завършва къщата, ще пуса клипа. Така хора, вече къщата е напълно завършена. Ето от външен вид. Ето. Сега ще видя отвънка. Така. Долу горе як стана. Ще влезем вътре. Лампа. Покрив подче. Да просто гадна грешка. Трябва същите материали, който има такова дърт, който ще трябва да го махне. Така слагаме такова. Добре хора. И за това до този клип, надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за още билски и айде, чао!